И здравейте хора! В момента играем в Adventure PvP. Преди имаше ивент, не знам дали сега има ивент. Тук на ръмба никой няма. Аз можах да скочам. Тук малко ще се бием на PvP. Той ще пробваме да се бием на PvP. Добре, де. Колагна. Ще имаме на Warp PvP. Няма PvP. Ще отидем на спаун. Сигурно там ще има хора. Сигурно на спауна ще има хора. Да, има. Ще взема този сорт, този меч. Добре, да е FPS 9 ченка, 130 FPS. Добре, тъй сървъра ще лаги. То зарад сървъра. Окей. Това ще бъде едно ревю на този сервер, за да стана ютубър. Само чакаме да се зареди текстур пака. Добре, зареди се. Така, първият warp е warp Krates Crate. 5 секунди. Ето го warp Krates. Добре. Окей. Втория warp е Drop Party. Там бяха подреждани евентите от 12:30. IP-то ще бъде долу в описанието. Ето това е Drop Party. Скайпа ми също ще бъде долу в описанието. Така. Ето какво има в Ender Chest ми. Така е. Ето го Drop Party-то. Следващия warp е Warp End. На Ender всички се събират да се бият, нали? Да, сърва много лаги. Спасал. Да, клощи. Сървъра, само ако ви лаги толкова много на вас, то е заради сървъра, не е заради вас. Спитки. Ще ги спия. Изпия ги. И така, следващия лап е Help. И исках да снимам ревю за този сервер, защото искам да вкарам и поредица и за този сервер. Да. Ето какво е Warp Help. Това е Warp Help. Тук са сервера правилата. Ако пишете 2 реда, ще ви модне 15 минути. Мод 10 минути, добре.
Ако те играчите имат 20 минути, имат 15 минути, добре. Ако рекламирате ban forever, jump boost са строго забранени, ban 5 дена, multi ACC-та забранени, ban 4 дена и това са всички правила за играта. Тук са Action Help. Първо креати име, креати, например, desk. Изпишете това. И така. Ето, PvP да без PvP. Второ в Invent името. Общо пишете зелено. Не е честно. Ако искате да добавите някой в факшена ви, пишете в invite и името му. В invite име. И да. Следващия warp jump, където бяхме се спалнали. Ще опитам да го мина, макар че ще ми лаги. О, супер, тук вече не ми лаги. Да. Да, ще кажа да кажат хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Кажете хай на YouTube. Следващия ларп е Warp Leaves Devs. Това мисля, че е част от евента, не знам. Да, част от евента е. Слагат тук някакви листа. Да, такива. Такива слагат. На средата купчета слагат. Да. И те се махат и който падне губи. И така, чао. И така. Следващия ларп е ларп Мансе. И така. После отиваме на Nether, Repair Shop. Така, ето го. После отиваме на следващия ларп е Nether. Warp Nether. Добре. Ето какво е Warp Nether. Добре. Warp Repair. Така. Zero Jesus е тука. Добре. Zero Jesus не ми отговаря. Killers. Е така. Къде бяхме? Warp Repair, да. Е, тук е Warp Repair. Какво? Няма да... ще ми пише не.
Така, следващия warp е warp shop. На warp shop. И това чук имаме колко пари. Колко пари имаме? Имаме 1000. Той може да си го купим за 80. Да се направим къща. 2 ще взема и ми остават 920, да. Искам някакви купчета да си купя, за да си направя къщата, нали? То е 28 кабелсон. Еха. Бал. Добре, 904 имаме. 4 стака. 4 стака вече имаме. Кварцов блок. 32. И още. Добре. Лаг. Чист лаг, брат. Чист лаг. Добре, имаме достатъчно за хом. Опа, извинявай. Така. Имаме достатъчно за хомани. Така. И ще чуем... Абе, марш така. Те иде. Говорих на... Така. И ще отидам... Другия ларп. Ларп е... Другия ларп е... Шоп. Не шоп. SMS е другия ларп. Snow Army и ще бъде малко PvP, ранк, така, Adventure Plus, тук пише зелено, така че не го виждам, Command, Fix, Hail, Feed, Ender Chest, PV 1, 2, 3 и Reserved Slots, Color Chat, by Rank, Adventure, PvP, Adventure, така, добрах. Kids, Adventure, не е честно. Set Home 20 пъти. Bed, Back, Kit, ADVT. Добре, Server Slots. Окей, другия ранк е... Другия ранк е Donator Plus. Ранк е за лиден за винаги. Еха. Команди. Kit Donator, Ignore, Fix, Set Home 5 пъти, Near. Така. И Reserved Slots. Color Chat, Kit. Така. Kit Donator, Get Post и Reserved Post. Така, следващите са Donator, Preset Point, команди NCE, Repair, Ignore, Help, PV1, Reserved Slots. Color Chat, by Rank, Adventure, PvP, Adventure, God, 50 points, Kit Donator, Feed и така. И следващият е Hero, команди Insert, Repair, PV1, Feed, Set Home по 10, Color Chat, by Rank, така. Това същото е, да. Kit Hero, Head Post, Hail, Ignore. Окей.
И следващия ранг. Аха, добре. И го разгледахме. И така, отиваме на следващия варп спринт. Тоест, тук ще бъде. И здружи с бит. Бел. Да, аз нямам толкова време. И отиваме на варп. Отиваме на варп. End. Warpen. Не на Warpen. Няма да отидем на Warpen, ще отидем на спауна. Да се търсим някъде хом. Жалко, че няма рез, защото ти е малко по... Доста има рез. Не знам как се прави. Отиваме на спаун тук. Здружи в този анта аретем. Той ще ми отговори не. Знам, че ще ми отговори не, тъй че нямаше смисъл да питам. Така, това ще бъде от мен и чао за сега.